Всеки истински българин настръхва от тези думи на полковник Йотов. Музиката свири. Знамето се вее. Лъвът реве. Марширува като на парад през целия Букурещ нашата, първата, желязната шопската дивизия. Вижте сега българският войник. Той може да няма гащи, но победи. Той може да носи скъсани панталони, но победи. Той може да мъкне смачкан шинел, но победи. Гащите се купуват. Панталоните се закърпват. Шинелът се изглажда. Славата не се купува. Честта не се закърпва. Поражението не се изглажда. Вижте сега българският войник марширува като на парад през целия Букурещ нашата, първата, софийската, желязната, шопско-дървената дивизия.